Първо искам да поздравя екипа на общината и с задоволство да отбележа наградите, които получихме на конкурса Сграда на годината в списанието Града. Дори може да видите на няколко поредни страници. Това са проекти, които са свързани с развитието на градовете. Може да се видят всички проекти, които са направени от общини. Това е метродепо Земляне, парк край Искърец в Самоков и оттам нататък всички останали проекти са на община Стара Загора. Парк Методи Кусев, културен център Стара Загора или залата на Синдикалния, реконструкцията на надлеза на Славянски, продължението на парк Артилерийски, пешеходната зона и с това на практика свършва този раздел, което е много радващо за общината, защото наистина тези проекти направиха много силно впечатление не само в Стара Загора, но и в България като цяло на самия конкурс. Получихме много поздравления, за което така благодаря на екипа на общината, който работи.